Това не е линия, а път към свят, пълен с възможности. Нашите удивителни разказвачи ви очакват, за да ви преведат през светове на чудеса и приключения от миналото и настоящето. Поемете с нас на пътешествие, които ще предизвикат сетивата ви, ще разпалят любопитството ви, Истинско вдъхновение. ще отворят съзнанието ви Не бях виждал подобно нещо. и ще спрат дъха ви. Това надхвърля въображението ни. Забележително и несравнимо. Нужна е само една стъпка. Очакват ви нови светове. Елате с нас и ще ви отведем по-далеч.